Добре дошли! Чувствайте се като у дома си. Не забравяйте, че сте в музикалната кутия. Обслужвайте се сами и ще присъствате на нещо като радиотелевизионен вариант на един жив музикален купон. В вашата песня има много бунт, много сатира. Необходим ли е бунта за рока? Ами аз не се чувствам бунтовник. Обаче рока по принцип не е от най-спокойните видове музика, така че необходимо е силни страсти да се разиграват. Зависи къде го намери този бунт при нас. Ами аз смятам, че сатирата е бунт срещу нещата, които усмива. Не, бунт. Защо бунт? Стига с това насилие. Той се кърчи вече. Ние се опитваме да намерим някаква хармония за нещата, ти ни изкара бунт. Не, не бих казал така. Кой е по-важен? Музиката или текста във вашите песни? Мисля, че няма по-важни неща в това отношение. Те са като две отделни части от едно цяло, които като се съберат и се добре подправи, са в хармония, тогава става хубава песня и композиция. Любо, ти мина от джаза към рока, обикновено в световната практика се получава обратното. Как така това стана с теб? То световната практика стават какви ли не неща, нали? Така че, не, нищо няма. Аз не съм тръгнал от джаза, аз си тръгнах от рока. Защото на времето си слушах рок групи, като бях ученик, и то си бях точно от тези маняци. Даже си играхме в не в училище, да, но така като събирахме някъде. Пускат се 30 секунди примерно от някое парче, трябва да се познае кое е парчето, как се казва, кои свират, коя е групата, коя плоча. Примерно еди коя са това, първо парче, втора страна, 36 секунди и така нататък. Така че нищо, какво, просто най-различна музика съм минавал и ме интересува. Не бих казал, че съм приключил с джаза, нищо чудно някой ден пак да се върна към това. За сега случва ми се по някой път вкъщи или пък на репетиция. Имаме даже един такъв момент, като репетираме и всяка репетиция започва с точно такова някакво парче, което никой не знае какво е. Просто примерно Ивац подава два тона, Адри хваща хармонията, Линчик подава някакъв такт, просто така. Намесвам се и аз и така си импровизираме известно време, нали? Като парчето завършва обикновено с думите и това не го записахме. Това означава, че винаги става много хубаво. Тези неща стават по-хубави от тези, които после записваме, нали? Поне за нас така ни се струва, да? Може би, защото не сме слушатели. И така, и когато си кажем и това не го записахме, това означава, че репетицията би могла вече да протече както трябва, иначе... Това ли ще правите днес? Тук ли? Да, сигурно нещо подобно. Като си имам предвид, че липсват точно тези наши инструменти, с които сме свикнали да свирим обикновено. Ще видим какво ще излезе. Когато крещиш, когато те носят леки крила, когато вървиш, когато стоиш, когато си в плен на важни дела. Земята, ти си звездите, ти си с вятъра.
навред. Ти си зората, ти си тревите, ти си и огън, и лед. Когато рушиш, когато мислите бягат в кръг, когато си мрачен, когато блестиш, когато стенеш без звук. Ти си със вятъра навред. Ти си зората, ти си тревите, ти си и огън, и лед. На едно място казваш, че ти не изпяваш текста, а го изреваваш. Това оценка на гласа ти ли е, или е просто търсен ефект? Не, търсен е. Аз опитвал съм различни начини, но това не е просто този, който ми идва вътре. Това е всичко.
И ако казва, че го изревавам, това просто имам предвид това, че не се възприемам себе си като певец или нещо друго. Просто правя нещата, които ми идва да правя. И така както ги усещам, че трябва да стане в даденото парче, естествено. Следите ли световната рок преса, класациите, модните тенденции? Ами, да, аз лично преса не следа за музика. По-скоро това, което видим по MTV. Даже и оня ден, като гледахме концерта на Флойд, се обадих трескаво на Орлин да го питам дали го е записал. Просто убийствени неща, но... Не винаги. Не винаги. Точно това исках да кажа, да. Лично аз не чета преса, не знам за тях. За съжаление, както и тук, така и там, има добри и недобри неща. Просто хубавото там е, че всеки има възможност някаква да се реализира. Това, което исках да добавя към това, което каза Иво преди малко. В момента нещата са така тук, независимо от стъпване на нови релси или каквото може да се каже. За съжаление, последното нещо, за което мислят хората в момента, поради безпаричие или поради причина, че правят пари, това е последното, което е музика или някакъв вид изкуство. А това е нещо, което не бива да се забравя, защото е едно от най-важните неща във всеки ден. Не най-хубавото е, когато една група свири музика и тя си има някакъв почерк. Аз много се дразна от повечето млади групи, които излязаха в България. И всичко е едно наподобяване на нещо, което се гледа по телевизия или нещо, което идва от Западна Европа или от Вет океана. Като то е доказано, че никой не може оригинал да бъде достигнат. Едно подражание. С това всичко, всички пеят на английски и така нататък. Аз мисля, че трябва да се променят много нещата в тази насока. Ами вижте, то от друга страна пък това си е закономерно. Сега един млад музикант, естествено, че не знае какво, откъде да започне, как да направи, той съвсем естествено започва да подражава на нещата, които му харесват. Така че трудно може да ги обвиним в това, примерно, но по-скоро трябва останалото да се направи следващата крачка, защото когато човек прави свои неща, той трябва да си търси своето. Това, което му лежи на него вътре. Това трябва да намери и да го направи. Просто подражанието е нещо, което за определен период. Тъй малките деца така подражават началото на родителите, но след това така или иначе стават сами, смисъл, самостоятелни в живота и си живеят своя живот, не живота на родителите. То в музиката е също или въобще във всяко творчество. Абсолютно съм убеден това. Ако човек не успее да намери някакво свое лично, оригинално лице за нещата, той просто е свършен. Това не е творчество. Това си подражание. Обикновено вокалиста и соло-китариста са най-известните личности в една група. Какво е мястото на бас-китарата? Първостепенно. Не бих казал, че не е второстепенно, не е и първостепенно, но сега предполагам, че ще имаме възможността да чуем бандата без бас. Ще звучи не до там плътно, т.е. няма да има някаква основа. Т.е. самата дума бас означава произлиза от базис, база. Нещо, на което би могло да се стъпи. И когато така партиите на баса не са добре сътворени и още повече не са добре изсвирени, всичко потъва и всичко ти е по дяволите. Специално аз като пея, да кажем, когато баса и барабаните отзад зад гърба ми свират като един, има моменти, в които аз имам усещането, че дори да спра да свира въобще, нищо от това не губи музиката. Така че в никакъв случай не може да се казва, че има второстепенни инструменти. В една група като нашата всеки инструмент е главен. Това е абсурд да се говори за първостепенни. А това, че някой просто според функциите е избутен по-напреден план, това е просто част от работата. Все някой трябва да отпред. Очаквате ли нещо от появяващите се нови мас-медии, от нова телевизия, например? Естествено, че очакваме. Очакваме от нея най-вече това, което го няма в другата телевизия. Тоест, българската рок-музика да намери място, което заслужава. Конкурент, including Явор Недев. Thank you.
ми бавно спират дъха. Сплетените пръсти увили мига. Бялата магия, сладката тъга. Накъде потъна целия свят? Между нас остана само любовта. Повярвай, топла ръка, топла сълза, тихо се докосват в мрака. Топла ръка, топла сълза, бавно сливат се сърцата. Думи плуват в тишина. Леко косите галят плътта. Изгрева далече, може ли да спрем? Бялата магия, сладката тъга. Накъде потъна целия свят? Между нас остана само любовта. Повярвай, топла ръка, топла сълза, тихо се докосват в мрака. Топла ръка, топла сълза, бавно сливат се сърцата. Топла ръка, топла сълза, тихо се докосват в мрака. Топла ръка, топла сълза, бавно сливат се сърцата. Не, не спирай, съм в реалността. Не си отивай, пак в вечността. Сълза, тихо се докосва в мрака. Топла ръка, топла сълза, бавно сливат се сърцата. Топла ръка, топла сълза, тихо се докосва в мрака. Топла ръка, топла сълза, бавно се докосва в мрака. Съм в реалността. Не си отивай, пак в вечността. Аз имам нужда от някого сега. Аз имам нужда от твоята любов. Името ви хвърля на ръкавица към останалите рок-групи ли е? Да, да. Винаги е било хвърля на ръкавица към останалите групи. И ще бъде. Всъщност ние за това групата и се казва конкурент. Просто винаги сме стремяли да бъдем конкуренти на останалите.
Но общо взето смятам, че с новия си албум в нашия стил няма да имаме такива. Вие сте една от първите рок групи, които добиха популярност след първите промени у нас. Как успявате да балансирате смяната на модните течения с собствения си стил? Еми, ние винаги сме се опитвали да правим един добър рок. В началото беше хеви метал, но сега вече е един хард рок и просто групата винаги е следяла това, което се слуша и се харесва от хората. Не се влияеме от тенденциите в музиката, да кажем, алтернативен рок. Просто свириме един наш рок, който смятаме, че трябва да се харесва. И търсиме най-вече мелодичните песни. Аз смятам, че в цял свят останаха няколко стила музика, които ще останат завинаги. Това е както джаза, както класиката, така и рок-н-рола. Така че всички нови тенденции, това е просто опит да се направи нещо ново. Но така или иначе всички се връщат към стария добър хард-рок. Когато гледате наградите на MTV и гледате как награждават някоя група, минава ли ви през ума, че може би сте по-добри от нея? Едва ли си мислиме такива неща, защото ще звучи много високо. Би ни се искало да бъдем и ние там. Вижте, моето мнение е, че ако се задълбочите малко и се видите какво става в шоу-бизнеса, ще разберете, че не винаги най-доброто печели наградите. Това просто е един голям бизнес. Така че защо не и ние някога да се появиме на такива награди? Просто е въпроса някой да прецени, че може да вложи пари в нас и от това да спечели. И въпрос на шанс. Много важен е шанс. Вие имали ли сте шанс във своя творчески път? Еми да, имали сме шанс да кажем да бъдем една от първите рок групи от това средното поколение, както ни водеха, и да направим твърде много концерти в България. Просто да живеем нещо, което сега поради много причини младите музиканти не могат да живеят. Аз смятам и че с това, което сме направили в момента, би трябвало да дойде пак шанса в нашите ръце и да го използваме. Country roads, take me home to the place I belong. Mama, take me home, country road. I was heaven, West Virginia, rich mountains, Shenandoah River. Life is older, older than the trees. Painted on the sky, if she takes the moonshine, it drops in my eyes. Country road, take me home to the place I belong. West Virginia, Mountain Mama, take me home, country road. Hear her voice in the morning, now she calls me. The reindeer reminds me of my home far away. And driving down the road, I get a feeling that I should have been home yesterday. Yesterday, country road, break the road to the place I grew. Oh,
take me home to the place I belong. West Virginia, Mountain Mama, take me home, country road. Може ли един рок журналист или рок критик да направи известна група, която няма кой знае какви качества, или да провали една добра група? Ами, в двата случая има много примери у нас. Няма да цитирам имена, но обикновено все пак групите, които стават известни, имат качества. Аз поне не се сещам такъв ярък пример на пълно некадърство, което само със силата на медиите да е станало нещо. Но за провали възможностите са неограничени. Какво очакват от критиката? Може ли тя да ви помогне или да ви провали? Критиката обикновено е толкова некомпетентна, занимават се хора точно с това, с което ние имаме работата. Хора, които не слушат музика, пишат за музика, което за мен е абсолютна трагедия, както и всичко в България. Но това... В България няма критика, която да помага, създават само критика, която може да пречи. И предполагам, че имам чувство, че нарочно се прави тази работа и не знам защо. Мисля, че ролята е двустранна. Един критик може да създаде име на група, може и да убие една група. Различно е, нямам преди това някой бездарни да го издигнеш до небесата и да го слагаш непрекъснато съвсем изкуствено на първо място. Не, но може да го лансираш по определен начин. Но критиката трябва да бъде водеща с критериите си, които да поставя пред рок, както е на Запад. На Запад има критици, които са наравно уважавани с изпълнителите. У нас не е така, защото мисля, че не се обръща достатъчно внимание. Иначе имаме много интересни и прекрасни рок критици, които са на много високо ниво. The kids are all asleep, and I'm walking the floor. Darling, I can see that you're dreaming, and I don't wanna wake you up when I close the door. This old house of ours, built on dreams, and the businessman don't know what that means. There's a garden outside you were seen every day, and tomorrow morning a man from the bank's gonna come and take it all away. Lately, I've been thinking about Daddy and how he always made things work when the chips were down. But I know I got something inside me. There's always a light there to guide me to what can be found. This old house of ours, built on dreams, and the businessman don't know what that swing outside, the kids play on.
tomorrow morning a man from the bank's gonna come and take it all away. Take it all away, take it all away, take it all away, take it all away. Remember how we first came here together, standing on an empty lot, holding hands. Later, we came back in the moonlight, made love right where the kitchen is. Then we made our plan. This old house of ours is built on dreams, and the businessmen don't know what that means. There's a garden outside, she works in every day. Tomorrow morning, a man from the bank's gonna come and take it all away. Take it all away, take it all away, take it all away, take it all away. That I'm not. Take these book rings and learn to find all your life. You're only waiting for this moment to arrive. Blackbird singing in a bed of night. Take these singing eyes and learn to see your life. You're only waiting for this moment to be free. Blackbird, Blackbird, keep the light of a dark, black night. Сега се даде трибуна на предимно на групите. Как се чувства един индивидуален изпълнител в компанията на толкова много групи? Много готин въпрос. Аз съм тук в кавички случайно, защото по принцип не ми е тук местото, тъй като аз съм поп певец и няма място сред групите. Обаче това предаване е на Дарик Радио, аз работя като водещ в Дарик Радио и идвам като колега на моя колега Емо Братанов. Но пък едновременно съм и поп-изпълнител, искам да го поздравя и така
много приятно стана, че аз се намесих в сред тях и хубавото, че хванах китарата и свирих две песни на Битълз, което пък вече от друга страна така прави един мост, нали, аз не изпявам да кажем някаква съвсем типична естрадна песен или нещо такова, просто хващам китарата, изпявам Битълз и вече съм почти като тях, което направи удоволствие и на Емо, и на тях, надявам се, и така по този начин съм сред тях, което е адски готово. Преди съществуваше само популярна музика, така наречената естрада, и рядко можеше да се чуе по телевизията или по радиото рок парче. Не настанаха ли сега обратните времена? Има нещо такова, но мисля, че това е, ще се живее и просто всичко ще се даде на местото. Според мен е, един музикален редактор, когато подготвя своето предаване, той, ако не е специално подготвен, мисля, че трябва да има нужда и от едното и до другото. И ако, да кажем, преди това му е било втръснало, така, просто като човек, като гражданин на България да слуша едно, малко си е позволил да пуска друго, след това според мен ще дойде период, който ще си дойде на, така, на деца вика, нали, на средата нещата и ще може да той си разсъждава това, което му е най-удобно за работата и това той би залагал като музика в неговото предаване. Yesterday, all my troubles seem so far away. Now it looks as though they're here to stay. Oh, I believe in yesterday. Suddenly, I'm not half the man I used to be. There's a shadow at the oh, yesterday, and suddenly, why she have to go? I don't know, she wouldn't say. I said something wrong, now I long for yesterday. Love was such an easy game to play. Now I need a place to hide away. Oh, I believe in yesterday. Господин Пио, каква е целта на визитата ви в България? Наистина няма специална цел. Бях на път към Турция. Преди 2-3 години идвах тук и много ми хареса. Така че това беше добра причина да прекарам някой друг ден тук. Знам, че това се казва винаги, но аз наистина харесвам да идвам тук. Но малко ме е страх да летя със самолет. Имате ли впечатление от българският рок? Просто впечатленията, които имам от всякъде другаде. Необходимо е зад групите ви да си изградат репутация, а не да копират британските или американски състави. Ясно ми е, че имат причина да го правят. Но ако искат да привлекат вниманието извън страната си, трябва да направят своя собствена музика. Смятате ли, че българските музиканти може да пробият световния музикален пазар? Мисля, че всеки може да го направи. Аз осъзнавам, че пазарът е доминиран от англоязичните изпълнители, но това е ситуация, която не се е променила от 25 години. Германската музика първа се опита да наруши тази хегемония, но неуспешно. Въпреки това мисля, че вие трябва да се придържате към това, което смятате за истинско, добро и правилно. And I've not been successful with that, but nevertheless I think you have to stick with what you believe to be true, you know, and good and right. Many world famous foreign singers. Много световно известни групи и изпълнители използват в музиката си нашия фолклор. Мислите ли, че българската фолклорна музика е базата, на която трябва да стъпят българските музиканти, за да впечатлят световната рок общност? World Rock Society. No, I understand what you're saying.
Наистина, за нас тази музика е много атрактивна и звучи необичайно. Винаги съм казвал, че хората трябва да имат някаква национална основа в своята музика, която ще направи интересна за другите. Всичко, което трябва да направите, е просто да бъдете каквито сте. Не копирайте, просто правете каквото чувствате. Ние имаме стабилна фолклорна основа и тя е една база, върху която може да се изгради един много интересен рок. Не случайно в момента мистерията на българските гласове е властва по целия свят. Но, за съжаление, в момента може би от конъюнктурни съображения не всички групи се обръщат към това, към фолклора, имам предвид. На времето унгарците създадаха собствена рок сцена с свой собствен облик. Същото стана и в Полша, и в Чехословакия, но там нещата като че ли бяха по-либерални. Ние пропуснахме този шанс тогава. Въпреки че Шторците, Диан Експрес и други групи правиха това, стъпиха на фолклора, но то звучеше повече като попоръчка направено, може би. Сега в момента не е така. И мисля, че имаме базата, но не използваме това, което имаме. Много колеги музиканти, не само рок музиканти, ами и поп певци и певици, опитват в своите парчета да слагат фолк мотиви, като смятат, че с това ще привлекат вниманието на западните критици, нали, или там менеджери и продуценти. Това е за мен е доста голяма глупост. Ако е автентично, примерно Теодоси Спасов, който свири автентичен фолклор, истински, нали, със свой стил и така нататък, който наистина привляка вниманието на хора в Мемфис ли беше, не знам къде беше, в Щатите. Си го направили почетен гражданин и може да си купи там место, да си живее, виж човек как се урежда. Разбирам, но всичко останало, което се прави въз основата на фолклора с такива народни елементи, ама много, много нескопосовно сложени, е голям майтап. Българският фолклор специално е нещо, което се цени в цял свят, защото е единствено по рода си. И... Не знам, аз по принцип, като се чуя такова нещо и винаги изпадаме в големи спорове с колеги или приятели, но мисля, че няма по-красиво нещо от български фолклор, ако може да се вмъкне по някакъв хубав начин във всяка една музика, от това само печалба може. Аз си мисля, че това въобще, не знам, всички търсят тенденции, всички питат за този фолклор, а ние никога не го мислим. Просто си е вграден в такана, гений или нещо такова. Ние все пак сме българска група, чисто българско звучене и с български текст най-вече, така че честно това, защо не съм се замислил. Българска рок група за мен е рок група българска, когато пее на български. И съответно в музиката има фолклорни елементи. Вероятно някой, когато говори за фолк и не знам си какво, има предвид такива народни песни, преработени по определен начин за други цели. Ние такива неща не правим и трябва да ти кажа, че го мразя това нещо. Смятам, че една песен трябва да си бъде такава, каквато е измислена. И това е основното. Ако има такива елементи, те са такива, защото така усещаме ние музиката и просто така музика ни идва. Не, че сме го правили, за да има български елемент вътре. Това е глупаво. Добре, уважаеми приятели, ще ви изпраскам едно парче от новата тала на Подуване Блуз Бенд. Много тъжен блуз, много! За един такъв човек, който е в безизходица, значи жена му го е напуснала, изгонили са го от бачкане, а кучето е откраднато, колата е ударена и някой му е откраднал шишето на всичко от това. Оу! Кой говори, бе, братче? А? Добре. Дари, ела тук свириш хармоника. Добре, парчето е много тъжно, аз изпълнявам тъжна музика. Кой открадна моето шише? Момчета, ритъм е тъм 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 тъм. Запея, почваме да броим схемата. Готови? Кой открадна моето шише? Кой открадна моето шише?
ли така ще прекарам нощта? И питам, и питам, и отговор неща. Ако ме види моя татко, колко много съм пиян. Ако ме чуе моята майка, колко мръсни думи знам. Но кой открадна моето шише? Пак ли така ще прекарам нощта? И питам, и питам, и отговор неща. Питам и отговор неща. Благодаря, момчета! Чао! Васко, как се вмества музиката на кучето от крайния квартал с бляскавите приеми в Шератон? Ой, искаш да кажеш, че си ме видял по телевизията, че ходя на прием и веднъж ходих в Шератон на прием. Как се вмества музиката на кучето от крайния квартал?
примерно беше на СДС и примерно беше на, на музикантите, които са помогнали на СДС да спечели изборите. И на мен ми беше много готино, защото си отидох пак с кръпките. И защото с удоволствие ще ходя на такива места, където усещам, че скандализирам общественото мнение. В едно интервю казваш, цитирам по памет, че не се смяташ за голям музикант, но ако нещо наистина извира искрено от теб, това е текста. Кое е по-важно, музиката или текста? Ами в блуса, в моя случай, в моята група, в моята ситуация като музикант, аз не мога да свира. Тък му се научих да свира на барабани и смених инструмента. 10 години свирих на барабани, ходих в чужбина и така, това се знае. И след това смених инструмента, защото излязох отпред да ставам фронтмен на, на групата. Така че при мен свиренето не е толкова така развито, колкото текста в моя случай. Това не важи за останалите блус групи, изобщо за блуса по света, но аз свиря с прекрасни музиканти, които, например, аз смятам, че нашия китарист Цвари за блус е най-добрият в България, няма по-добър от него за блус и еко басиста, и той е страхотен, така че нямам опасение и от към музиката, която звучи, особено последната ни тава. Това личи, записахме тава, която, от която всички сме много доволни, живот и здраве. Може и да стигне до публиката. Блусът е толкова много експлоатиран стил навсякъде. Не смяташ ли, че той изчерпал формите си? О, в никакъв случай. В никакъв случай. Например, Ерик Клептън, един от най-големите на белия блус, сега преди един месец издава такава тава, From the Cradle, която е от начало до край, ама само блус и то не е просто блус, а това е тържество на блус. Така че изобщо не смятам, че се изчерпал. Оказва се, че тя е една блус схема, най-обикновена блус схема. Много от музикантите смятат, че това е много просто нещо, изобщо подминават, не свирят такава музика. Но тя е такъв безкрайен извор, че едва ли някой предполага. Хората го доказват с това. Ето Ерик Клептън издаде това, пак блус. Всички издават и все нови и нови неща. И няма свършване. Блуса няма свършване. Ще ми позволиш ли един интимен въпрос? В много интервюта ти говориш с завидна любов за жена си. С какво успя тя да те плени до такава степен? Еми, нещата са много прости, ама много. Това е любов. Ние се обичаме. Аз съм влюбен в нея, влюбих се в нея и се ожених за нея. И не съжалявам, само мога да съм изключение, но аз мисля, че това е по-нормалният вариант. Да се влюбиш някого, да се ожениш за него. Другият вариант е Ромео и Жулиета, нали? Да се... да умреш за любов. Но аз живея за любов, просто това е, така е. С всичко, тя е готина, обикновена, скромна и много добра. Много добра и изобщо не ме ревнува. И тя ме прави по-добър, иначе аз съм, кой знае. Зависи, човек като се ожени за, за некой бакук и тръгва надолу. Просто жена ми е като икона и аз затова съм по-добър от себе си в нашите взаимоотношения. Тя ме стимулира, аз съм по-добър от себе си. Бира, секс и рок-н-рол. Ако трябва да избираш в един последен момент, кое би избрал от трите? Рок-н-рол. България на четвърто място по футбол в света. На кое място е по рок? На трето. На трето след кои? След Щатите и Англия, разбира се. С какво сме преди останалите? Ми, те по принцип са си само три световните центрове на рока. В Щатите, в Англия и у нас. То няма останали. Не, другите са... По майтап сме преди тях. Без майтап. Има една подробност само, че другите два не знаят за третия, нали? Но ще разберат скоро време. Моя мнение е, че в България има много добри и кадърни музиканти. Само че, за разлика от футболистите, ние нямаме световно първенство по рок-концерти. Но ако се даде изява на нашите музиканти, смятам, че по нищо не отстъпват на западни музиканти. Всичко е въпрос на пари и на реклама. Смятам, че все пак България няма кой знае какви традиции в рок-музиката, но споделям мнението на Емо, че всъщност имаме и много добри музиканти в стил хард-рок. Така че просто може би им трябва повече изява. Ами, искам да ти кажа, че много като гледам това MTV, значи такива глупости. Изобщо световния рок
тук там е някакви проблясъци, така на нещо по-свестно. И си мисля, че в България има много по-свестни музиканти. Например, дори в целия соцлагер мога да ти кажа, ще ти дам един пример с това парче на унгарската група Омега преди много години, преди 10-15 години. На-на-на-на-на-на-на-на-на. Така, всички го знаем. Кажи ми, какво му пречи на това парче да стане световен хит, както на оня калифорнийски селен и Аксъл Роуз, разните парчета. Don't you cry tonight. Какво повече е тази група от Омега, които са страхотна група. Но на Запад, аз постепенно го осъзнавам това нещо, че те си имат политика на абсолютно отделяне на хората, които идват от изтока, като някакви полуфабрикати, като някакви втора ръка хора. Това е ужасната гадна долна политика на така шоу-бизнеса на Запад. Мисля, че български рок и защо много български изпълнители имат място. Значи стискам и палци на Милена дано да направи нещо, за да го докаже това нещо, защото тя много ми липсва тук, обаче дано там нещо да направи, за да го докаже. Вярвам, че има много по-качествени музиканти. When I find myself in times of trouble, Mother Mary comes to me, speaking words of wisdom, let it be. And in my hour of darkness, she's standing right in front of me, speaking words of wisdom, let it be. Let it be, let it be. Let it be. And when the broken-hearted people live it in the world of cream, there will be an answer. Let it be. For though they may be parted, there is still a chance that they will see that there will be. Let it be. Well, come on, now. Let it be. Let it be. Let it be. Let it be. Whisper words of wisdom. Let it be. Well, let it be. Shine on me, shine.